18-годишният Теодор Манолов се събудил от силен кучешки лай и викове за помощ. Човека бягаше, мисля, че по краката го хапаха или по ръцете, беше някъде към 23 часа. Аз даже се обадих на 112, казаха, че ще пратят някаква патрулка или какво там, нищо не пратиха. Гледах цяла нощ, гледах до 1 часа стоях. Глутници на стървени кучета редовно обикалят покрай контейнерите в квартала. От острите им зъби белези имат не един и двама. Баба ми също я нападнаха. Тя с бастуна ударила едното куче по главата и тръгнала вече да бяга. Там някакъв човек й помогнал да влезе в хода. Теодор рядко излиза навън без придружител. Той е инвалид първа група, защото ретините на очите му са отлепени и вижда само на 10 метра разстояние. Когато му се наложи да отиде сам до близкия магазин, винаги носи със себе си специално устройство, наречено кучегон. Като се натисне, задържа се срещу кучетата, трябва да светка лампичката и да се задържи повече време и почва да ги гони кучетата. Родителите на младежа, който учи в Софийската семинария, се притесняват, че може да бъде нападнат от бездомните четириноги, които се разхождат в квартала. Дори и да успее да се отърве от тях, от стреса може да загуби зрението си напълно. Затова се надяват общината да вземе спешни мерки и да разчисти района от агресивните животни, преди да се е случило непоправимо.